Я сега, брат Краси, разкажи ни там за това свидетелство за изцелението, защото аз... ти майче го даде писмено свидетелството, Да, ама... имам го писмено в интернет, в Фейсбук го има. Еми, преди време, преди 3-4 месеца, ми имах едно пречене в десната част. И ходих на лекари, те ми казаха... В корема. В корема, да направя видеозон. И направих видеозон и те им откриха една диагноза дивертикулис на дебелото черво. Дивертикулис. Това са джобчета, образование, джобчета в дебелото черво. Така. Просто с извинение изхождането там остава и ти пречи, и те боли. Но слава на Бога, аз 3 месеца имах до дата трябваше хора да направя колоноскопия за по-сигурно. Това се прави едно изследване на дебелото черво специално. И с моята съпруга се молихме, постихме. Брат Пламен се молише за мен, всички в църква, всички брати и сестри. Изповядвах стихове за изцеление. Така. И дойде време да ходя на това изследване, те ми направиха това изследване, колоноскопията, направиха ми го с опойка. И аз в момента, когато се събуждам, гледам 5-6 доктора около мен. И всички се смаят и се радват и ми викат, нямаш нищо. И аз си отварям очите и викам, слава на Господа, gracias a Dios, викам на испански. Че няма нищо. Доктор ми вика, дори вика и дивертикулис нямаш. А, какво беше дивертикулис? Тия джобчета. Ага. Дори вика и те, защото те са... Това изследване се прави, нали, при... за откриване на тумори на такива работи, колоноскопията. Да, чрез това изследване се открива като тумори или такива работи в дебелото черво. Но аз, Господи, изцели, дори нямах и това нещо. И сега, първото изследване казваш, че е в първото болницата... изследване, къде ми откриха тази диагноза, в видеозон ми остана в болницата, но имам документа от колоноскопията, че нямам нищо, ми е вкъщи. А, у вас е друго. Да. Ей, после ще ми го покажеш да го снимам. Добре. И не. То е доказателство, че... И, че такова, че... Че съм изцелен. Съвършено. И какво да кажем? На кого да благодарим? Ми насърчавам всички брати и сестри да уповават на Господа, на Сина Исус Христос. Да уповават с вяра. Защото само Той може, Той влиза в тези неща, дълбоки неща, където може да изцелява, не докторите. Силата е в Господа. Така. Слава на Бога. Слава на Господа Исус. В името на Исус. Слава на Господа.